гроздобере и точно по този повод отиваме сега в една винарна край Русе. Там е Роман Сушков, за да ни каже как върви гроздобера, доволни ли са винарите, винопроизводителите от реколтата и да ни запознае с една много колоритна личност, домакина му. Романе, здравей! Честит празник! Здравейте, честит празник на София, честито на всички именици, да сте живи и здрави. Да, можем да продължим римската тема, по-точно темата за Древния Рим, защото тук на много места има останки от древноримски крепости, от древноримски пътища. И най-важното, древните римляни са познавали много добре виното. Тази традиция продължава и напред. Сега ще говорим с господин Любен Рапчев и с енолога Бойка Стоева за гроздобера, за виното и за други неща. Първо да попитам, тази година беше изключително сушева, гореща. Как се отрази това на реколтата? Вие имате около 200 декара лозя. Прекрасно се отрази, защото захарността се дигна много, което рече вино, че бъде много ароматно. Но ще има по-кратък живот, т.е. трябва да го изпиме малко по-бързо, но е разкошно. Просто е невероятно аромата, виудрия, той е вид зимфадел, вид изключителен. Тоест, добре изглеждат нещата? Много добре изглеждат, реколтата е по-малко, но нещата иначе са много добре. Едно от нещата, които правите, аз не знам как се нарича този термин, да разреждате гроздето, така че да станат по-сладки гроздовете, да не са много на количество. Така ли е? Да, какъв да. Е този процес? Това е редуциране на добива с цел от по-малко грозде да получим вино с по-високо качество, за да може да има по-голяма концентрация на аромати, на антоциани, на танини, на всички вещества, които се намират в гроздето. Един любопитен въпрос. Лозята тук са с дървени колове, нарочно. Аз задавам въпрос. Защо са с дървени колове вашите лозя? Защото ластара, като мине през метала, го изгаря и не достига достатъчно сок да се получат добри гроздови. И при нас ние гоним само качество, не количество. И при това положение ползваме дървени, които са много по... са много по-добри за производството на качествено вино. Да, бутикова изба. Аз имам едно предложение сега обаче, преди да продължим този интересен разговор, то може да се говори безкрайно за лозята и за виното. Нека все пак да видим кой е господин Любен Рапчев. Вижте и чуйте и вие. Това е цитат от началото на мемуарите на Любен Рапчев. Налага се да започна с съвършено, искрено, ясно и категорично заявление, че изпитвам интелектуална и темпераментна несъвместимост с идеите, принципите и системата на комунизма. На снимките от 60-те години на миналия век той и изглежда наистина различен от времето, в което живее. Животът на русеница спокойно може да послужи за роман с главна тема сбъдната американска мечта. Бягството му от България през 1968 година ще допълни сюжета с романтичния ореол на приключението. След три опита да напусне България, четвъртият е успешен. 26-годишният тогава Любен е с фалшив паспорт, а първата му спирка е Австрия. Пътят към Съединените щати предстои. И ето след 40 години в Лас-Вегас, вече като мултимилионер, през 2008 година Любен Рапчев се завръща в родината си с убеждението, че библейската красота на България е една неизползвана възможност и в личен, и в бизнес план. Великолепната природа на река Дунав е най-близо до представите му за райски кът, в който той инвестира десетки милиони левове. Още повече, че завръщането му е свързано и с фамилните традиции, които следват опита на няколко поколения. Корените са в Бяла черква, където предците му са произвеждали хиляди тонове първокласно вино. Мечтата на Любен е да продължи традицията. За него срещата с това място на 25 км от Русе е съдбовна. Така е, мястото, което видяхте, обаче не е дадено на готово. Тук е била една истинска джунгла. Затова мога да попитам господин Рапчев. Много пари отидоха тук. Много проблеми имахте, защото трябваха и много работници, за да разчистите тази джунгла. Пълна истина. Всичко беше изоставено от времето и когато лозята порастват в диво да станат, е много трудно очистването. Заради стоманите, които са поставени, тогава бяха бетонни колови. И всичко тук беше една абсолютно над 1000 декара изоставено. На Google не може да го намерите къде е. Сега,
Не всичко, разбира се, цветя и рози, има проблеми и днес. Кои са ви така най-неприятните и трудни проблеми? Един от тях е работната ръка. Не един от тях, той е най-големия. Проблем, в който не можеш да събереш добър кадър, по простата причина, докато го намериш, обучиш и стане твой човек, някой друг открадва, тъй, че който обучи по-добре, се въртят на пумпъл наоколо и нямаш работа ръка. Сега няма да изнам тайна, вие възнамерявате да наймете или може би сте нели вече хора от Киргизстан, така ли? Да, около 14 до 18 човека ги очакваме за 3 годишен контракт, за да има лоялност, защото те идват да работят за нас, на друго место не могат да работят. Те са предварително оговорени специалисти? Точно така и не ги изискваме точно какво искаме и ни изпращат специалисти. Добре, да попитам и енолога госпожа Стоева сега. Има награди на един конкурс или селекция, най-големия в Виена. Сега това са златни и сребърни медали. Какъв е редът там? Доколкото знам, марката не съществува. Специалистите преценяват виното без да знаят откъде е. Това са така наречените слепи дегустации. Т.е. от цял свят се изпращат вина. Така изпратихме и ние 8 вина и 8-те бяха оценени с златни и с сребърни медали. Дегустацията е анонимна, т.е. не се знае това вино, на кого е, кой е производителя, сляпа дегустация. Така, и последен въпрос към господин Рапчев. Сега, вие сте решили да завладявате Лас Вегас, откъдето дойдохте преди 15 години, с вино и с ракия. Как върват нещата там и кажете за акциза, много е интересно това нещо. Акциза е минимален, просто... Там в Щатите. В Щатите, почти не съществува. Българското име не е много добре, но ние го дигнахме много на високо. Поначало ние търсим клиенти, които са, грубо казвам, с пари. Нашите вина са бутик винарни, с много високо качество и с много добра цена за американския пазар. Любопитно, последен въпрос. Аз с ракията как стоят нещата? Налагате и тази българска марка? Тая българска марка се харесва много, защото винаги Америка търси нещо ново. Търси нещо съвършено различно, няма сега 3, 5, 7 годишна и е приказка. Благодаря ви, живи и здрави да сте. Още веднъж честито на София, на всички софианци и на всички именици от тук, от брега на река Дунав.